Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили отново на нашата електронна поща. Сега пак малко връщане назад в годините. Георги Олевинов, доколкото успявам да видя, пита какво се преобърна през 2010 година и Фернандо Алонсо не можа да спечели титулата. Значи аз мисля, че една голяма част от хората много ясно си спомнят финалното състезание в Абу Даби през 2010 година и начина, по който Ферари, покривайки стратегията на Марко Уебър, когато те смятаха за по-големият си съперник в борбата с Фернандо Алонсо за титлата, всъщност поставиха Алонсо в позиция на трасето, от която той нямаше начин да напредне достатъчно, за да спечели титлата, която изглеждаше толкова близко до него, защото с изпреварването на Виталий Петров, след това трябваше да изпревари Нико Росберг, нещата изглеждаха на пръв поглед лесни, но този ранен стоп, който те направиха веднага след като Марко Уебър спря за да смени своите гуми, се оказа фатален. След това Крис Дайер беше уволнен, Ферари бяха в така много тежка емоционална ситуация поставени. Вечерта никой няма да забравя. След това състезание бях съвсем близо до Алонсо, просто няколко души само бяхме представители на медиите, които говорихме с него. Той беше в много по-добро настроение, отколкото останалата част от отбора, и каза, че до година нещата ще се променят, че нещата през 2010 годината или иначе не са били перфектни. Като вече връщайки се назад към целия сезон, мисля, че наистина шанса, който той получи за да спечели титлата през 2010 година, дойде благодарение на това, че примерно в Корея в един много ужасно време Марко Уебър излетя от пистата, Фетел имаше проблеми с своя автомобил и Ферари просто се оказаха в една прекрасна позиция, без да притежават най-добрата кола. Фернандо Алонсо просто имаше шанс в предходните състезания, който изчезна в последното състезание. Не казвам, че той лично не е заслужавал да спечели, напротив, но при всички случаи онова, което стана през 2010 година, беше един изключително интересен като развитие шампионат, с много събития, с много промени в хода на самото първенство, като отново за мен може би най-впечатляващо през годината бе развитието на Red Bull и начинът, по който Себастиан Фетел успя да заработи с колата в хода на шампионата. Начина, по който и Уебър се справяше с нещата, спомняте си, че и останалите отбори бяха много по-близко. Така че самата конкретна причина за загубата на титлата през 2010 година бе стратегията в Абу Даби, но и далеч преди това последно състезание, истината е, че Ферари не бяха на нужната висота, за да спечелят короната. Алонсо беше абсолютно убеден, че през следващите 2-3 години те ще достигна това ниво, че той ще има най-добрият автомобил. Не се случи и знаете как се развиха по-натам събитията. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.